смятам, че аутфита е за този туалет. Най-добрият вариант би бил да видим кой ще вземе първо, второ и трето място. Днес ще класираме аутфитите, които носят ергените в епизод 13. Стоян е избрал риза и шорти в синьо-зелен тъмен цвят и ги е съчетал с бели маратонки. Цветово аутфит е построен добре, но според мен има малко разминаване в стилово отношение, тъй като маратонките са доста по-спортни, отколкото са ризата и шортите. Смятам, че ако беше сложил едни изчистени бели кецове, те щяха да паснат по-добре на аутфита. Стоян е заложил на светло-синя ленена риза и е съчетал с бежови панталони и с бежови мокасини. Смятам, че аутфит е построен доста добре, два от елементите си съответстват като цвят и ризата остава да изпъква като акцент. Марин е заложил на бежова рипсена полутениска и е съчетал, доколкото виждам, с бели панталони. Не виждам какви обувки носи. За този туалет най-добрият вариант би бил или да са бели, за да си отговарят по цвят на панталона, или бежови, за да си отговарят на тениската. Тук на първо място ще сложа Крис, на второ място Стоян и на трето Марин. Ако си готов да промениш външния си вид, а оттам и вътрешната си увереност, свържи се с мен, като ми изпратиш лично съобщение в Instagram